Една година от първия регистриран случай на COVID у нас, на много места в страната прекратиха плановия прием в болниците. На този фон в Кюстендил отпаднаха част от мерките. Тежка катастрофа на ЖП Прелес край Пловдивското село Скотаре. Млада жена е в критично състояние. Американските кинокритици избраха Мария Бакалова за най-добра актриса за ролята и в Борат 2. Цял живот се опитваш да бъдеш готов да уловиш момента, но не можеш да го направиш, освен ако не ти се даде шанс. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Плановият прием в болниците е отменен на много места в страната от днес заради ръста на заразените с COVID. Целта е да се освободят легла за пациентите с коронавирус. Университетската болница Света Марина във Варна е сред лечебните заведения у нас, където седмицата започна с забранен планов прием и операции. Подробностите следват от репортера ни Петър Дойкински. Добър ден! Добър ден! Според данните, заразените с коронавирус в област Варна са над 200 души на 100 000 души население. Затова се спират плановите операции и плановия прием в университетската болница Света Марина. Така от лечебното заведение предприемат своевременно мерки за ограничаване на разпространението на вирусната инфекция. Разрешени са само спешните операции, неотложните онкологични операции, както и дейностите свързани с трансплантация на органи, тъкани и клетки, както и дейностите свързани с лечението на пациенти с онкологични и онкохематологични заболявания. В другата голяма болница във Варна Света Анна все още не са спрени плановите операции. Очаква се това да стане до края на днешния ден след пристигането на заповедта на здравния министър. В здравното заведение подготвят и своите COVID-отделения да заработят напълния си капацитет. В момента се сформират медицински екипи, както и набирането на допълнителен медицински персонал. В болница Света Анна от една година са забранени свижданията. При спазването на всички противоепидемични мерки продължава и плановият прием и плановите операции в болницата за активно лечение на пациенти с онкологични заболявания във Варна. Там също от началото на пандемията от една година са забранени свижданията. Благодаря ти за тази информация, Петър Дойкински от Варна. А в Кюстендил от днес маските на открито вече не са задължителни. На този етап и областният кризисен щаб не планира за тях на мерките. Данните за региона обаче остават тревожни. Заболеваемостта достигна 530 на 100 000 души, а свободни легла за пациенти с коронавирус почти няма. Трите COVID-отделения на болницата в Кюстендил са пълни. 64 души са настанени там към момента, като 10 от пациентите са в доста тежко състояние. От лечебното заведение все пак отчитат леко намаляване на броя на хоспитализираните пациенти. Най-вероятно плановите операции ще бъдат отменени, въпреки че и сега такива почти няма. Плановите операции в последния месец, месец и половина при нас са сведени до минимум или почти не съществуват. Така че на практика дори и въвеждането на тази мярка с нищо не променя ситуацията при нас. Иначе областният кризисен щаб ще заседава утре, като нови по-строги мерки за сега не се предвиждат. Разпространението е толкова голямо, масово и дифузно, че на практика всекакви мерки имат сравнително ограничен ефект. Основната мярка е самодисциплината при хората. А жителите на Кюстендил приемат по различен начин разхлабването на мерките. Хората са безотговорни. В смисъл, те не спазват мерките. Значи нито се спазва дистанция, нито се носят маските на открито. Май са нужни, защото хората някак не вярват. А част от местните жители казват, че превантивно ще продължат да носят маски и на открито. Тук много не се спазва дистанцията и за всеки случай, да. Расте и броят на желаящите да се вакцинират в Кюстендил. Около 5000 души са се записали за вакцина при личните си лекари, а от областния кризисен щаб са поискали спешно 10 000 вакцини за Кюстендил и региона. До сега у нас е доказан само британският вариант на коронавируса. Всички мутации на COVID-19 се покриват с ваксините, с изключение на нигерийския вариант, който в момента не е регистриран у нас. Това обясни в денят започва професор Тодор Кантарджиев. Нигерийската последна декември месец, която е описана, която
Караш по-леко, но може да се заразиш от коронавирус. Караш по-леко, няма да умреш, може би няма да постъпиш в болница, леко ще изкараш, но ще имаш температурата, гърлобола и адинамията в рамките на седмица, 10 дни. Фирмите, производители на ваксини, които в момента се ползват в Европа и Съединените щати, са в състояние в рамките на месец така да пригодат ваксината, че да отговаря и на последните мутации. Ако стане такава мутация, която недостатъчно добре се покрива от досега приложените ваксини, ще ни се наложи есента да правиме друга ваксина. За сега такава мутация няма и няма нужда от трета ваксина. Днес се навършва една година от обявяването на първите случаи на заразени с COVID-19 у нас. В полунощ на 7 срещу 8 март новината, че един пациент в Плевенска болница и един в областната болница в Габрово задали положителни проби за коронавирус, притесни цялата страна и накара властите да вземат бързи и координирани решения. Една година по-късно от Габрово включваме Мирела Дончева. Здравей! Здравейте! Днес ситуацията в областната болница в Габрово е такава, че и тук все още не е спрян плановия прием и плановите операции не са отменени, но лекарите са в очакване на заповед от Здравното министерство, с която това ще се случи. Към момента там в COVID-зоните са настанени 32 пациенти с COVID-19, като това означава, че повече от половината от капацитета за настаняване на хора с коронавирусна инфекция, които се нуждаят от хоспитализация, е запълнен. Днес разговаряхме с лекарите, които на 8 март 2020 година първи се срещнаха с вируса. Днес те отново продължават да са на първата линия. Следващия репортаж разказваме за всичко онова, през което те са преминали през последната една година. Вижте. Лекарите разказват, че в първите минути след новината, че в болницата им е първият COVID пациент в България, изпитали притеснения и чисто човешки страх за собственото си здраве и живот. Притеснения. Огромни притеснения, защото не знаехме дали ще можем да се справим. Трябваше да почнем по нов начин да работим. Напрежение, тичане, реорганизация. С открития пациент първи положителен в страната. Наложи се спешно да събере екипа. Ние имахме някаква предварителна, макар и така слаба подготовка. Наложи се да променим алгоритмите на работа, да преместим пациенти. Доктор Михов казва, че още в първите часове той и колегите му получили и подкрепата на държавата, което било изключително важно екипите да запазят самообладание и да продължат да работят адекватно. Това привилегията да бъдем първи до някъде ни даде възможност всички институции да станат зад нас. Тогава за всички беше ново. Не е нещо, с което се бяхме срещали. Тогава ни осигуриха така нужните защитни средства. Тогава проблемът беше как да се защитим, как да защитим колегите, персонала. Медиците казват още, че обществото ни все още е разделено, но хората се променят истински, когато се срещнат очи в очи с болестта. А директорът на болницата споделя, че за изминалата една година не му се е налагало да убеждава свои колеги да не напускат болницата заради страх от заразата. Лекарите в Габрово казват, че и сега всичките им усилия са насочени към това третата вълна на коронавируса да не залее страната ни. Мирела Дончева информира от Габрово. Благодаря. Да погледнем и към данните сега. Новите случаи на коронавируса 497, положителни са около 17% от направените 2971 теста. Излекувани са 385 души, починали са 21. Броят на хоспитализираните е 5776. За 24 часа ваксини са били поставени на 1513 души. 288631 са имунизирани до момента, а над 50 000 са вече с две дози.
Автомобил бе пометен от транзитно преминаващ локомотив на ЖП Прелес край Пловдивското село Скотаре. В колата са пътували две жени, като по първоначални данни едната е в тежко състояние. С повече подробности включваме Мариела Хубинова. Здравей! Добър ден! По информация на наши източници, състоянието на водачката е изключително критично. Лекарите се борят за живота ѝ, а нейната спътница, това е майка ѝ, е в добро състояние. В момента ѝ се извършват изследвания. Всъщност, как се е случил инцидента? Тази сутрин, около 7 часа, автомобилът, управляван от младото момиче, е идвал от северната страна на този Прелес зад мен, при спусната бариера. Тя е предприела преминаване през Прелеза. Всъщност, точно в този момент е преминавал транзитно преминаващ локомотив. По информация на кантонерите, той се е движил с около 65 км в час. Нееднократно е подал сигнал, но въпреки това момичето е предприело тази маневра, след като е възприела идването на локомотива. След удара автомобилът е изхвърлен на около 30 метра по-надолу по ЖП линията. Наложило се да дойде техника, която да разреже автомобила, за да бъде извадена водачката. Един от шофьорите, който е бил на опашката, се е опитал да помогне, но неуспешно. Чуйте още какво казаха свидетели на инцидента. Пазачка се опитала да агитира, влака и започнала да свири, но спирачният път на машината е доста дълъг и се получава инцидент. Събуди машинист влак. И той два-три пъти свири. То жена е карала, имало колоната с коли и да мини при спъсани бариери. Лака е изпреварял. Блъска е карала 20 метра. Движението тук беше затворено за около 2 часа, но както виждате, в момента свободно се преминава през Прелеза. Също така, по инцидента е образувано досъдебно производство. Това е за сега. Благодаря, Мариела Хубинова, за тежкия инцидент на ЖП Прелес в Пловдивско. Подсъдимият бизнесмен Пламен Бобоков определи като фарс започналото срещу него дело за незаконно притежаване на археологически находки по време на първото заседание в Русенския окръжен съд. Той е обвинен, че е държал в къщата си в Русе 50 железни върхове на стрели и копия на стойност 652 лева. Защитата обаче смята, че обвинителният акт има неясноти в обстоятелствената част. Затова настоява да бъде върната на окръжната прокуратура, да бъде отменена мярката подписка на Бобоков и искането за запор на имуществото му. Бизнесменът коментира, че вижда въпросните стрели за първи път и не изключва варианта те да са подхвърлени в дома му. Защитата на Бобоков заяви, че ако делото не бъде отменено, ще търсят правата си в Европейския съд. Това дело е един жалък и отчаян опит на прокуратурата с каскет и нейните кукловоди, двамата кукловоди, да ни притиснат въгъла, да ни тероризират и да ни накарат да мълчим. Не го знаете ли, Жишовски екип на Боли от България? Пак с каскет и пак с уния двамата. Моля ви се. Вече е година, светът живее в пандемия. До сега са разработени или са в процес на разработване 100 ваксини срещу COVID-19. На 11 март миналата година генералният директор на Световната здравна организация обяви, вирусът е достигнал до 114 държави. Тогава заразените бяха 118 000 с 4291 смъртни случая. Заразените с COVID-19 вече са над 116 милиона. Вирусът отне живота на повече от 2 милиона и 709 хиляди души. Днес в Букурещ действат нови ограничителни мерки. През последните дни в Румъния има покачване на заразените с COVID-19. В събота в Букурещ бяха регистрирани 906 нови случая. Мерките ще са в сила 14 дни. След месец и половина на разхлабени мерки, властите в Букурещ наложиха нови ограничения. Вътрешните салони на заведенията затварят. Ресторантите могат да обслужват клиенти на открито, само ако има тераса с навес и една стена. Жителите на Букурещ приеха мерките със смесени чувства.
До сега беше чудесно. Беше разрешено по 4 души да седят на една маса в ресторантите. Можехме да излизаме, да пътуваме с семействата си. А сега какво? Нищо. Пролетта идва, а ние не можем нищо да правим. От днес вече не работят театрите, кината и игралните зали. Що се отнася до игралните зали, разрешена е само продажбата на лотарийни билети, защото там контактът е минимален. Хората от сектора на културата определиха затяганията на мерките като пълна катастрофа. Притесняваме се, защото сме в ситуация с много разходи и никакви доходи. Трябва да плащаме данъци за пари, които не сме получили. Не знам как ще се получи. Властите забраниха и представленията на открито, концертите и фестивалите. Присъствено на училище ходят само децата от началните класове и профилираните паралелки. Другите са на дистанционно обучение. В Ирак папа Франциск се срещна с бащата на 3-годишния Алан, детето бежанец, което се удави през 2015 в Егейско море. Тялото му беше изхвърлено на плаж в Турция, а историята предизвика ужас и шок в целия свят. Папата разговаря дълго с бащата на момченцето. С Алан тогава се удавили също по-големия му брат и майка му. С церемония на летището в Багдад приключва посещението на папа Франциск в Ирак. Очаква се Светият Отец да даде пресконференция от самолета на път за Ватикана. Стотици протестираха в Париж в навечерието на 8 март в защита на правата на жените. Протестиращите призоваха за масова стачка днес. Очакват се демонстрации в цялата страна, като основното искане е за равенство между половете. Според статистиката, жените в Евросъюза печелят с около 14% по-малко в сравнение с мъжете. В сферата на образованието разликата в заплащането е около 13% в полза на мъжете. През изминалата година е регистриран и скок на насилието на жените. А в София, в центъра на София преди минути в небето полетяха 100 черни балона вместо цветя. Инициативата с пускането им е да покаже на жертвите на домашно насилие у нас, че има кой да ги чуе и ако поискат помощ, тя ще им бъде оказана. Зоя Велинова с подробностите. Добър ден! Добър ден. Организатор на събитието е фондация АМЕ. Темата за домашното насилие е изключително актуална сега, особено при пандемията, когато, за съжаление, често жертвите на домашно насилие, това са предимно жени и деца, са заедно затворени в къщи с насилника си. България е в черния списък по справяне с домашното насилие, защото у нас има едно разбиране, че когато проблемът е вкъщи, той не съществува, но не е така, проблем има и той трябва да се реши с законодателни промени. Очаквам да разберем най-важните от тях от един от организаторите, Христина Зарева. Здравейте, какво трябва да се промени? Изцяло трябва да се промени законовата рамка, трябва да има по-дълга възможност да се подават жалби, трябва да се направят кризисни центрове, трябва да има статистика на жертви, защото такава няма, ние си ги борим сами. Трябва да има воля в изпълнителната власт и в парламента. Наистина държавата в момента е абдикирала и все повече жени ще губят живота си, ще продължават да губят живота си, защото законовите промени се отложиха неизвестно за кога, за съжаление. Защо точно на 8 март, за да има повече внимание към проблема ли? Защото искаме да напомним, че много жени вместо цвете днес ще получат шамар. Не звучи добре на празника, но да. Благодаря ви много. Само да кажа, че подобна инициатива ще има не само в София, тя вече стана в София, но в Бургас, Велико Търново и други наши градове. Към вас, колеги. Благодаря за тази информация, Зоя Велинова. В Международния ден на жената ще ви разкажем и за една дама с нетипично занимание. Тя е от 20-те жени доброволци в Планинската спасителна служба. Въпреки че живее и работи в София, Евелина помага на Планинския спасителен отряд на Дупница, момчетата, от който са известни като ангелите от планината. Преди 5 години Евелина среща момчетата от отряда на Планинската спасителна служба в Дупница, високо в планината. Те са впечатлени от уменията и вкарането на ски. Тя пък е привлечена от възможността да помага на хора, изпаднали в беда в планината. Известно време ходих с тях на планина и така се зароди идеята да стана част от отряда. Беше през 2015-та. Никога не съм гледала на планинското спасяване като хоби, защото това е един избор, който е доста отговорен. Нещо, което си избрах, в което си избрах да участвам доброволно преди няколко години, означава кауза, начин на живот, много неща.
Младата жена вече има солиден опит в планинското спасяване. Участвала е в над 15 акции в Рила планина. Разказва, че за нея оказването на помощ в планината е призвание. Едновременно ми е мъчно, че се е случило нещо лошо. От друга страна, човек изпитва удовлетворение, ако успял да помогне. Вече 5 години времето на Евелина е разделено между София и Рила планина. 5 дни в седмицата тя работи като финансов контролер в столицата, а през почивните дни се посвещава изцяло на планината. След напрегната седмица в офиса, Евелина слага на гръб тази 10 кг раница и се качва на 2100 метра над морска височина в хижа Рилски езера. Това е избор, който съм направила от сърце и не мисля, че се лишавам от нещо. Понякога съм по-изморена, понякога не ми оставя достатъчно време вкъщи за децата, но това е доброволен избор. Често съм тук и с децата си. Децата си Евелина възпитава да бъдат отговорни, да вършат добрини и да следват мечтите си. Ексцентричният варненец Росен Марков, който обича да провокира обществото по различни поводи, направи специален жест на 8 март към дамите във Варна. С пожелание да бъдат обичани и ценени, той подаряваше рози на всички преминаващи жени в центъра на града. Моето послание, тъй като не обичам да приказвам много, е към всички мъже да обичаме жените всеки ден, а не само на 8 март. Правил съм и такава акция. На 9 март подарявам цветя на жените и акцията беше обичайте жените и на 9 март. Много съм изненадана, чудесно. Хубаво е да ви подаря цвет. Разбира се, разбира се. Вие празнувате ли 8 март? Ами празнувам всички празници, защото е хубаво да се отбелязват. Членове на британското кралско семейство са се тревожили за цвета на кожата на Арчи, сина на Меган и Хари. Това споделя в интервюто пред Опра Уинфри Меган Маркъл. Двучасовият разговор беше излъчен в ефир по CBS. Съпругата на Хари разкри още, че когато Арчи се е родил и било казано, че детето няма да получи титла принц. Била му отказана и охрана, каквато се полага на всички членове на кралското семейство. Меган разкри, че тогава е имала и мисли за самоубийство. Хари бил разочарован, че семейството му не го подкрепило и не осъдил таблоидите, които обиждали съпругата му за расовата и принадлежност. В разговора с Опра, британският принц съобщи, че втората им рожба, която скоро ще се роди, ще бъде момиче. До вечера скандалното интервю ще бъде излъчено във Великобритания. При положение, че няма сигурност, че детето няма да получи титла, че се обсъжда цвета на кожата му преди да се роди... Какво? Не исках да живея повече. Актрисата Мария Бакалова взе престижна награда. Българката спечели наградата «Изборът на критиците» за най-добра актриса в поддържаща роля за филма «Борат 2». Лентата «Номадланд» на китайската режисьорка и сценаристка Хлоя Джао обра наградите за най-добър филм, най-добър режисьор, най-добър адаптиран сценарий и най-добра операторска работа. Виртуалната церемония се проведе тази нощ. Мария Бакалова, Борат, subsequent movie film. Цял живот се подготвяш да уловиш момента, но не можеш да го направиш, освен ако не ти се даде шанс. А Саша, ти ми даде този шанс, така че благодаря за непоклатимата подкрепа и за доверието. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни хубав ден. Довиждане!